изпълнителна инструктора. Аплодисменти за клубовете, дами и господа, аплодисменти за нашите танцори. Стига толкова куба да не хареса. Нашите клубове заслужават аплодисменти тази вечер. Гора от ръце и много силни овации и аплодисменти. А сега продължаваме с хубавото правото на човещак. Това чества кома и колата, които бяха приняти до този момент и дадоха всичко от себе си. Сега очакваме на хората и всички вас, гостите и приятелите.